ще минем по маршрута от булевард Васил Левски през Кино Одеон, НДК, Руски паметник, булевард Александър Стамболийски, след това ще преминем през Лъвов мост, Точна гара и ще се върнем отново на булевард Свети Александър Невски. Ако някой желая да следва на някой от спирките по маршрута, може да сигнализира това с бутоните, които се намират на тавана на автобуса и задействат звънец при водача. Благодаря ви. Добре, Язър. Кой е жизнен, това има живот. Доста се репчи. Харесва ми на рез. Шуми доста, но по инерция си